детайли, които променят историята много и по същество. Бутафория ли е новия автомобил? От волана през емблемата до седалката и купето появиха се много въпроси. Също така се появиха едни сравнения откъде е заимствано и дизайна и така нататък. Антон Чавдаров продължава по темата. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Като хипер-супер автомобил излетя общественото мнение в двете крайности след всичко показано, изговорено и видяно от автомобила. Тук според някои Ахмед Мерчев е герой, според други обаче това, което показва той, не е точно това, което говори. Нали така? Инженер Мерчев, добро утро, добър ден вече. Кажете ни първо как приемате цялото това така бурно обществено мнение в социалните мрежи и недоверие към това, което сте направили. Добро утро! Това, което представихме на Aleno Day 2024 е началният прототип на първата ни произведена хиперкола, именно Aleno Sentiero. Това не е макет, това е функционална кола, която обаче няма да бъде завършвана специално тази кола на 100%, тъй като има 3 други коли, които са предзавършвани на 100% и те вече ще бъдат показани в движение. А тази ще бъде ли показана в движение? На колко процента ще бъде завършена? Изобщо движила ли се сама? Защото се разпространяват едни видеоклипове, на които не се движи с 5000 конски сили, а с няколко човешки ръце на бутане. Тепърва всичките ни коли ще бъдат раздвижвани. Тази кола специално ще остане в фабриката ни като шоукар. Можем да я раздвижим в рамките, да кажем, на 1, 2 или 3 дни, но реално имаме коли, които са тестови прототипи, предпроизводствени прототипи, които ще бъдат показани в движение. Колите ни още не са били движени, нито една наша кола все още не е била раздвижена с висока скорост. Това го бяхме обявили предварително, че готвим 3 предпроизводствени прототипи, които именно ще бъдат показани в динамичен режим, тъй като сме предпазливи. Колите не са ефтини, дори само началният прототип струва от порядъка на няколко 100 000 лева за да се изработи. Предпроизводствените прототипи са от порядъка на милиони, които в момента завършваме. Обаче се появиха едни съмнения, че, например, волана струва 30 лева в някои сайтове. Седалката също е геймърски стол, който не е скъп. За този начален прототип сме отделили по-сериозно внимание на важните за нас неща. Реално джантите, волана, седалката, това са aftermarket продукти. Ние имаме едната 100 собствени дизайни на джанти, на волани, на седалки, но тепърва ще си ги произвеждаме, тъй като те не са малко като бюджет да бъдат произведени. Просто за този начален прототип е с монтирани джанти, седалки, волани, такива, които ни вършат работа за нашите тестове. Бързо купени, но не за винаги, така ли? Не са набързо купени, вписват се в дизайна и в предназначението, което имат за тази цел, но реално потребителските ни коли вече ще бъдат с доста по-висока класа гуми, джанти и волани, просто не е било целта на този значителен прототип. По-същественото, което се пропуска е, че реално в България вече има произведена електрическа хиперкола. Това е първата хиперкола, произведена в България, изцяло разработена, изцяло произведена от българи в нашата фабрика в Туховища. Шасито е изцяло метално, панелите са изцяло композитни, първи и финишния слой са от карбонови нишки, така че това е изцяло функционална кола, но просто имаме по-добри коли, по-добри прототипи, които вече ще експериментираме с тях в динамичен режим и това предстои да се види. Двигателят къде е на колата? Отпред, отзад, къде? При нас имаме няколко версии на колата. Реално с началните прототип започваме от един електромотор. В върховата версия те са до 24 електромотора. Специално началният прототип, както и Aleno Sentiero, е с предно и задно задвижване. Като реално още това е тестовото ни шаси и то има двигатели както отпред, така и в задната част на колата. Защо не можем да видим колата да работи? Защо не я палите пред публиката на откриването, след това пред нас, пред медиите? Тъй като подценявате самия процес и отговорността, която ние имаме. Ние все още експериментираме и си да настроим спирачните системи, задвижващата система, обезопасяването на батерията и
просто всичко това тепърва предстои. Тепърва ще се виждат тези неща от Алиено. Това начално събитие Алиено 10 с началния против го направихме главно за хората да видят, че нещо се случва в България, че нещо се произвежда в България, а тепърва ще хвърчи колата по писти и тепърва ще има шоу и други такива неща свързани с колата. Това предстои, ние сме още в началото на нашия път. В автомобил обаче пък хората припознаха Lamborghini. Видяха дизайна да прилича много на Lamborghini. Има ли нещо взаимствано от там? Има връзка с Lamborghini. Аз самия съм фен на Lamborghini и реално, когато поставих заданието на екипа на този проект, като първа точка поставих той да бъде вдъхновен от един концептуален модел на Lamborghini и реално оттам идва приликата, но реално всяка една форма, калници, капаци, целият екстериор на колата са наши индивидуални форми. Да, вдъхновени сме от него, но реално това е наш дизайн и нямаме конфликт с Lamborghini или с някаква друга марка. Що се отнася до емблемата, и там се видяха прилики с емблемата на компютърна фирма. Алиено е портал към бъдещето и затова логично в логото ни се съдържа извънземна глава. Да, има прилика с Alienware, марка собственост на американската компания Dell за гейм компютри, но пак нямаме никакъв конфликт с тях. Те си имат регистрирана извънземната глава като конкретен елемент в клас компютри. Нашата марка е в клас автомобили, всичко свързано с автомобили, така че нямаме конфликт с тях и всичко е изрядно към документация, права и всичко останало. Хората в социалните мрежи много често използват крайни думи за вас, дори стигат до думи като измамник и така нататък. Какво бихте им казали? Може би на база отзивите, ако с нещо съм се измамил от това, че правя проекта в България. Може би до там вече по-радикално трябва да го спомена, тъй като проектът се развива изцяло с мои лични средства, с средства на моите малцина съдружници, които са повярвали в идеята и с които развиваме, така че проектът е 100% частен. Не използваме публични средства, 1 лев не сме взели нито от държавата, нито от европейски фондове, нито от някакви други схеми или каквото там се носят като слухове и се опитват да ни заклемят. Проектът е частен, правим го с гордост в България, правим го за България и вярваме, че има достойни и все пак достойни хора в България, които да го оценят това нещо и най-малко да му се радват. Тъй като цялото нещо го направихме публично, именно да зарадваме българския народ, да дигнем малко самочувствието, а не с цел някакви облаги. Ние все още не продаваме коли, далече сме от този етап. Решихме да покажем, че нещата вече се случват, че е реално предлага се цяла електрическа хиперкола. Много малко са държавите, които могат да се похвалят, да имат разработена и произведена на 100% електрическа хиперкола и ето това го виждате в момента. У нас обаче винаги е така. Едни безрезервно вярват, а други веднага заклеймяват всичко, което видят. Времето, разбира се, ще покаже истинската стойност на този автомобил.